Ти да ръмжиш така. И какво е стане? Какво? Бягай. Бягай. Какво правиш, бе, Рози? Бягай, гони тук какво. Рози? Кажи нещо на камерата. Кажи, айди. Кажи, Рози. Ой, тук. Рози! Кажи колко мразиш дъжда. И какво прави сега времето? Вали ли? Рози! Айде бе! Ей! Рози! Пушча! Пушча! Да ми тръгна си баба ти. Какво ще правим сега? Какво ще правим, като няма баба ти, а? Рози? Ей! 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 Умниче! Дай, чакай сега. Вземем... добре, играй с топчета. Искаш да вземеш шишето? Чакай да вземем сега шишето. Опа, чакай, добре, чакай, сега ще дам топката. Чакай, чакай. Оп, готово. Ето. Я покажи как скачаш. Ела тук, ела. Ела тук. Я покажи как скачаш. Покажи как скачаш. Ела тук. Мам. Добре, идвам. Чакай.